Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, а денят е вторник, 16 юни 2020 година. И тази вечер в студиото ще говорим с господин Огнян Даскарев, който, знаете, журналист и публицист. Ще говорим на тема какво се случва в Съединените щати, протестите в САЩ и политическата употреба на тези протести. Ще говорим за това кой е повече расист. Ще говорим за новите варвари и ще говорим за това, че Сталин е в Америка. Тук използвам заглавие от една негова публикация. Здравейте, първо да кажа на моя гост. Здравейте, благодаря за поканата. Не бяхте гостували по време на карантините, само един път по телефона ви бях включил. Беше положението. Да, така. Преди да започнем разговора с вас обаче, искам да направим връзка с Съединените щати, щата Флорида, Съединените щати, там видеовръзката по месенджер е Таня Каранджова, онлайн от Съединените щати. Сега да видя, ето да, имаме връзката и остава и да се чуваме и да се виждаме добре. Здравейте! Здравейте от Флорида, добро утро! Така, добро утро. Да, във Флорида все още може да се каже утро. Ами, госпожо Каранджова, ние сме тук с господин Даскарев. Аз знам, че четете и гледате и той какво казва. Той казва, че следи и вие какво пишете. Но всъщност аз ви помолих да се включите, за да имаме едно живо свидетелство от човек, който в момента е в Съединените щати. Знам, че не сте професионален политолог, да кажем, или изследовател, но вие сте човек, който първо добре анализира фактите, второ пише много хубаво и затова исках да ви попитам през вашите очи, каква е ситуацията в момента в Съединените щати. Нещата започнаха с едни протести заради едно убийство, наистина при полицейско насилие, не предизвикана в крайна сметка убийство, защото притискаха главата на един човек с коляно повече от 8 минути. Оттам нататък обаче нещата започнаха да ескалират в много странни посоки. И така, въпросът ми към вас е, какво Бога ми се случва в Съединените щати в момента? Ами аз няма да изненадам никой, ако кажа, че нещата са многопластови, и всичко започна от това вече видео известно на целия свят. Това, което мисля много хора пропускат да забележат или малко се говори, е, че реакцията на това видео не е само заради убийството на един черен мъж. Реакцията е такава, защото колкото отвратително е видеото, е олицетворение на за черното население, олицетворение на потисничеството, което е станало от робството до сега. Няма значение какви програми има, няма значение колко черни убиват други черни. Значение има това, че когато бял полицай е символи... Той е символизъм за тях, е стъпил на врата или с коляното на черен товал, олицетворява всичко, което им се е случило. Аз ще дам за пример. Наскоро гледах клип на българската спортистка от смесен происход Карен Околие. И тя казва, изпитах ярост като никога до сега. И се питаме как може момиче, което млада жена, която дори не е расла тук, която няма товара от всичките тия години на робството, на оковите, на сегрегацията, на линчуването, защо и тя изпитва ярост? Това изображение на белия стъпил на врата на черния, което е като пръст в раната на черното население, и което реакцията, ние видяхме каква е по улиците. Те причините са много за това, както казах, няма значение как са, колко много програми има, колко неща са направени, за да се компенсира тая несправедливост, която е имала срещу черните. Единственото, което е важно, че е удар върху тяхното достоинство, и за това малко се говори. На демократите не им е удобно да говорят за... Това е една от темите табу. Политическата коректност в Америка е нещо, което аз смятам, че ще дърпа държавата надолу, но това е много друга, дълга тема. Табуто на демократите е да не се говори за незавидното положение на голяма част от черното население, защото техните социални програми са пълен провал. Да използваме едно обобщение от Роналд Рейган,
който каза, те обявиха борба на бедността, бедността победи. От 60-те години демократите на Линдън Джонсън започнаха борбата срещу бедността. За те нещата са много комплексни. И другото, за което сещаме, е непрекъснатото внушаване, че вие сте жертва заради това, което ви се е случило, и белия мъж е виновен. Няма значение, че днешния белен не е виновен. Че Тони ги е правил тия неща. Всичко е реакция. Тук в щатите има една много хубав, един много хубав израз. Knee-jerk reaction. Когато сте в офиса на доктора и той ви удари по коляното и вие подскачате. Това е реакцията и на черното население, и на тези, които всъщност ги критикуват, нали, за това, което става. На улицата ще видим също много млади, авантюристи, идеалисти, които се чувстват важни в този момент, въставяйки срещу неравенство, въображаемо или не, каквото е в главата им. Ще видим и много прогресивни, така наречени, ще видим и много от тези, които са така наречените братя на Бърни, на този, който едва не спечели на демократите кандидатура за президент. И това е една опасна смес, която евентуално ще стигне до изборите. Демократите имат полза от това да яхнат тая вълна, да стигнат до изборите, евентуално да могат да спечелят. Защото аз си мисля, че всички избори се казват, това е по-важно от всякога. Но аз съм от 25 години тук и си мисля, че действително тези избори са по-важни от всякога. Борбата не е между Тръмп и левите. Извинявам се. Борбата на два светогледа. Дали ще... на къде ще отиде Америка? Ще отиде ли наляво? Така аз мисля, да сте отидали надясно. Демократите биват дърпани все повече наляво от те, така наричат прогресивни, набират все по-голяма сила, такъв е Сандърс, такава е Уорен. И ако колкото повече отиват наляво, толкова повече ще, ако спечелят, ще дръпнат и държавата наляво. Ние всички знаем какво става, когато се отиде наляво, нали, всъщност е надолу. Аз имам един такъв въпрос към вас. Видяхме как не просто само се палят магазини, въпреки че това си е безобразие. Видяхме как полицията беше изтеглена от Нью-Йорк, от централни улици. Видяхме как ги оставиха в Сиатъл да окупират там хълма, където е управлението, нали, Капитолия, техният местен капитолски хълм. Видяхме на други места такива неща, но видяхме и още нещо. Видяхме да се унищожават паметници. Започна да се твърди, че трябва да се премахне паметника на Джордж Вашингтон. Интересна столица им, как ще се казва вече? Флойд ли ще се казва столицата? Видяхме на Христофор Колумб да искат да макат и така нататък и така нататък. След като видяхме всичко това и чухме призивите им, аз се питам нещо друго. Не е ли това причината за толкова трудната интеграция? Макар че сред чернокожото население, Съединените щати има една немалка средна класа и прослойка, но продължава да е факт, че една немалка част от него е под социалния стандарт и че върши над 50% от престъпленията, които са по-малко от 15% от населението. Тоест, когато ти внушаваш на едни хора от мънички, че те са жертви, те са репресирани, те винаги са в положение на някакви потъпкани техни права и че те няма да се реализират, защото ето така са се родили черни, ти не им ли вместо да ги интегрираш, не правиш и нещо друго. По някакъв начин ги капсулираш, отделяш ги, сегрегираш ги по този начин и ги маргинализираш. О, да, абсолютно. Много сте прав. Нали? Много добре го обобщихте. Както споменах, нали, социалните програми, които са така направени, че да учиш с те, които започнаха, идеята е била да и така с любимия любимия девиз на Джонсън е бил
подай ръка, не милостиня. Идеята е била да се прекрати независимостта от държавата. Те обаче са тотален провал, защото на български има много хубав израз, много баби хилово дете. Когато непрекъснато помагаш на някой, тя помощта трябва да е до такава степен, че да те държи на повърхността, докато можеш да почнеш сам да плуваш или сам да се оправиш. Но в един момент, когато тя е такава, че ти почваш да зависиш от нея, и в един момент се чувстваш удобно. Не живееш ухолно, но се чувстваш удобно до толкова, че имаш всичко, от което човека му трябва да има нормален живот. Значи, ако искаш нещо повече, има два начина. Или да работиш две работи, да ходиш на училище, да си сериозен, да придобиваш нови умения. Другия е бързия, който е нелегалния, и който много растящи да речем, в черните махали или гетото, са това, на което те са. Това е, което те виждат. Това е примера, който те виждат. И съответно, чувството, че някой им е задължен, защото така са научени. Вие сте в това положение, както България чувам често казва в този филм, значи те е техната история за себе си. Ние сме в това положение, защото това е направено на нас. И е по-лесно е да търсиш извинението, отколкото да поемеш отговорност. И това се вменява вече кога започне борбата срещу бедността, 50 години. И какво виждаме? След като толкова години се води борба, резултат... Аз не знам как не могат много хора да се запитат, добре, толкова години демократите се борят, да кажем, те са те основните, които говорят, че са помощниците, помагат на черното население. Къде са резултатите? Какво става? Защо... Хубав въпрос. Ние си го задаваме и тук в България по отношение на едни други общности. Там имаше десетилетия на включване, па имаше програми, но аз сега, господин Даскарев, не знам, ако иска той да ви попита нещо, искате ли да попитате госпожа Караджова? Ако спомена нещо, понеже казахте за полицаите, всъщност нека той да ме... Ами да, бих попитал госпожа Караджова, има ли във Флорида бунтове на чернокожи, ограбване на магазини, палежи? Ами не, във Флорида не е толкова изразено. Имаше протести, но нищо в мащаба, в който се вижда, нали, от... Губернатора от коя партия е във Флорида? Републиканската. Кажете отново? От коя партия е губернаторът във Флорида? Той е републиканец. Ага. Само да спомена за полицаите. Разбира се, това и всъщност едно от нещата, което ме накара на више първия ми пост, който имаше голям отзвук, е вменява се на хората, които, нали, са отдалече и гледат, че има такава полицейско, го наричат бруталност, такова насилие, че едва ли не е, което е абсурдно, което е възмутително, едва ли не е, майките се притесняват на черните дечица как ще си дойдат в къщи. Това е такъв абсурд. Фактите се откиват. За миналата година има 10 убити, които не са били въоръжени черни, чернокожи, от които само на двама полицаи са подведени под отговорност, защото има съмнение, че се превишили правата. Това не говори за системно, и ключът е тук за системно насилие. Разбира се, че има такива. Има повече убити бели. Между другото, аз не показвах тази статистика. Доста повече убити бели има от полицаи, отколкото черни през последните няколко години. Да, статистиката казва, че 270 милиона контакта имат полицаите в Америка с гражданите. Много голяма част е с черното население и съответно заредено с голямо напрежение, защото няма никакво доверие между тях, и стават прибързани действия, както и най-новия случай. Всичко е въпрос на стреса, който са положени. Да, зачувам сега, че много полицаи напускат, те са атакувани от всякъде. Всъщност истината е, че сега, когато те излезат, не знаят откъде, кой си ги атакува с какво. Най-новото е, че от популярна верига сега са били натровени трима полицаи с това, което им е сложено в каквото са си купили там. Няма според дали е грешка, дали не, дали е без да искат, но те са подложени на... И не че тук да плачем за горките полицаи, но действително не мисля, че либералната мидия показва справедливо ситуацията по отношение на това. Добре,
Аз ви благодаря. Благодаря много за това свидетелство, както се казва, от мястото на събитията. Ами ще видим какво ще покажат изборите на есен. Да, едно изречение за финал. Да, едно изречение да заключа. Само искам да кажа на тези... има много хора, които злорадно протриват ръце и предричат крака на Америка. Тя устойчива демокрация. Трудно ще е да се срути така лесно. Но искам само да кажа, че ако Америка, слаба Америка не е добре за никой, нито за нас, които сме в Америка, нито за целия свят, защото, както знаем, ако Америка е слаба, ще създаде вакуум и там ще поемат някои други световни сили. Не искам и да си мисля, че това може да са Китай или Русия. Добре, благодаря. Благодаря много на Таня Караджова. Онлайн от Съединените щати, щата Флорида. Благодарим за това включване. И сега продължаваме с господин Даскарев. Ами чухме свидетелствата и да се върнем на темата. Протести, бунтове и тяхната политическа употреба. Госпожа Караджова спомена последния случай. Ние във втората част на предаването аз ще покажа едни кадри, защото завчера двама полицаи отново застреляха чернокож. Но ще покажа на нашите зрители в каква ситуация го застреляха. В Атланта. Въпреки, че това веднага предизвика оставка на шефа на полицията на Атланта, па един полицай веднага е уволнен. Така, вие ще видите, уважаеми зрители, и ще се убедите за какво става дума. Да. Основният политически резултат на вашия въпрос е изгряването на една, установяването, засилването на една политическа група, която се казва Black Lives Matter или животът на чернокожите, все пак има значение. Black Lives Matter означава, има значение. Да. Има значение. Интересно, защо протестират, когато някой до тях издигне лозунга All lives matter. Да, това, което искам да кажа, изключително силна група. Всъщност, според последните изследвания, вчера ги четах на социологически агенции, 62% от американците имат добро отношение към Black Lives Matter. Това е уникално. 62%. Сега не знам доколко са верни, разбира се, тези изследвания. Дали те... Защото обикновено това, което се случва, такива социологически агенции питат такива леви хора с леви убеждения, които ще харесат, естествено. Това е важно как задаваш въпроса. Опа! Химикалката, добре. Да. Искате ли химикал друг? Дайте ми една. Само че ще е червеничък. Само че искам да си вода бележки. Добре. Да. Мисълта ми е следната, че или пък мнозина от тези, които са били питани, фактически се страхува да кажат, че са против Black Lives Matter. Значи това е напълно възможно. Това, което искам да кажа е, че изключително силна група е сега Black Lives Matter. Защо? Защото дори американското посолство в Южна Корея сложи отвънка на своята фасада знака на Black Lives Matter. Всички, които ги питат, те са за Black Lives Matter. Добре, господин Даскаров, само че от тази група, не веднъж идваха открито расистски призиви. Открито расистски призиви. Те са черни расисти. Това е... Това не се ли вижда от обществото? Това е повече... страх. Значи, ако ме питате защо това се случва, аз ще отговоря страх. Чернокожите са 13,4% от населението на Съединените щати, но успяха да наплашат всички други. Ето това е отговора на вашия въпрос. Защо? Защото ако в Америка ви обвинят, аз не съм чувал другите малцинства да се оплакват. Аз съм чувал от расизъм. Малцинството на демократите действа по същия начин. Малцинството на демократите, вероятно, но аз не съм чувал други малцинства, а те са още доста хиспаници, испаноговорящи азиатци, има индийци. Аз не съм чувал те да се оплакват от расизъм. Единствено се оплакват от расизъм 13,4% от американското население. А в Америка да те обвинят сега и преди 20 години, и преди 10, и преди 15 години в расизъм, е изключително сложно нещо. Значи ще си загубите работата, ще ви очернат и ще си сложите главата в торбата. А сега
Специално положението е наистина страшно. Ще ви дам един пример. Преди няколко дни в щата Вермонт, който е изключително ляв, разбира се, един бял директор на училище се осмели да напише в мрежата или нам къде, във Фейсбука го написа, че една такава много лека критика против Black Lives Matter, че те не би трябвало да искат да бъде премахната самата американска полиция, вследствие на което шефа му, който е там шефа на самото образование в щата Вермонт, веднага го уволни, защото го обяви за пълен расист. Да, това е много сериозен пример. Ще ви дам още един пример, обаче ще го направим след прекъсването за кратките новини. Да. Останете на този канал. Много интересна част на разговора предстои.